в ДПС. Сега поглед към резултатите в Турция. Там е Стоян Нешев и той ще направи обобщението към теб, Стояне. Добър ден от Истанбул. Алиансът за права и свободи, коалицията около почетния председател на ДПС Ахмед Доган, печели изборите в Турция с огромна разлика. Или 64,76% при обработени 100% протоколи. Това са 29 496 гласа. Втори с ДПС ново начало. Коалицията около Делян Пеевски. Това в гласове прави 12 961 или 28,46%. Трети са продължаваме промяната Демократична България с много по-малко 2%, близо 2%, извинете, 2,22% или в гласове това прави 1010 гласа. Избирателната активност на територията на Турция е сходна като тази на изборите през юни. Около 46 000 са дали своя глас вчера с машина или с хартиена бюлетина. Какви бяха нагласите на българските изселници в истанбулския квартал Авджалар? Нека да видим. Направи ми впечатление, че повече партии сега, представители на партии от България, повече почнаха да идват, за да разкажат за тяхната си политика. А имаше ли противопоставане между едни и между други? Те всъщност не се срещаха. Всеки си правеше своята си агитация и посещения, нали, в така казаните дружества. Тези хора, които гласуват, двойните български граждани, всъщност те решават на кого да, за кого да гласуват.